У нас десетки автокъщи са пред фалит заради унищожителните градушки, които удариха различни райони в страната. Миналата седмица най-сериозно пострадаха собствениците на автокъщи в Тръдновското село Шереметя, които пуснаха на разпродажба отчукани от градушката автомобили. В социалните мрежи публикуваха те информация за отстъпките в цените, за да привлекат вниманието на купувачите. Колите от по-нисък клас се предлагат с 50% намаление на цената, а по-луксозните имат отстъпка до 30%. Още от Мартин Георгиев сега. Добро утро отново, Марти. Здравей, Марти, пак. Добро утро. Петю Стоянов е наш събеседник, собственик на автокъща с 90 коли, един от най-пострадалите в село Шереметя. При вас дойде в лидера на ГЕРБ, Борисов, беше в неделя. Какво ви обеща или разчитате ли на някаква помощ от държавата? Господин Борисов ни обеща, че ако стане правителство, ще помогне и ще възстанови щетени, които сме нанесени, то са големи до сега. Добре, а вярно ли, че на 50% тези по-нисък клас автомобили към момента продават? Вярно, и продаваме ги, но никой не иска да ги купува по проста причина, че те не стават за възстановяване. И хората се двумят, вземат много ефтини коли, само и само да продължат да се движат. Искат да сменят джамовете, да тръгват, то няма стъкла и не става. Успяхте ли поне нещо да продадете и това ще ви възвърне ли поне частично някакви средства? Да, успяхме да продадем при някъде 30% от колите, но другите стоят, защото те са непоправими. Хората искат по-скъпи автомобили, за да може да се възстановят не по-лесно, с пари. Не могат. А чухте сега и проблема и с Евро 4, Евро 5, тези сертификати, които едни коли ще излизат от употреба, такива по-нисък клас. Дори това говорене повлиява ли по някакъв начин? Повлиява и хората се подиграват даже с нас. Има някои, мислят, че ние сме направили това нещо, за да може да вземат ефтина колите. Как сте го направили? Вие ли предизвикахте градушката? Не, ние не сме предизвикали градушката, просто иска да кажа, че станалото нещо, което е в момента, е да се очистим от автомобилите. Има и подигравки с хората и да постоянно пишат в... Да, аз чух между впрочем, че гледай сега, нека им на тия, дет превъртат километражи, китосват коли и ги продават на безбожни цени. Това чувате ли го като в обществото, говорене? Чуваме го и то на наши приятели зад очите, пред очите казват, че така и така, нека да им се случи нещо, така и така, да не се случва на никого. Това наречения хейт и злоба ви залива в момента, така ли? Точно така. И казваме всеки ден да не казва нищо, защото ще дойде в неговата вратичка. Господ да помага само и да пази, защото това е нещо, което непоправимо. Добре. Казвате непоправимо. Това означава ли, че вие фалирате и затваряте тази автокъща? 90% от колегите, както и аз, се чудим на къде за какво да се хванем. Първото, което е, навън как автомобилите са много скъпи, ние сега ще няма примерно месец или два, докато им да пазаруваме. Трябва да се внасят осигуровки, трябва да се внасят заплати, трябва да се внасят наеми, трябва да се внасят токови, а ние в момента не можем да извадим парите си на 50%. Добре, другото говорене, пак да го обсъдим. Казвате ми, добре, защо не сложиха едни мрежи и защо не си застраховаха колите като стока? Значи за мрежи има много колеги, които са наслагали мрежи, даже и двойни мрежи. Още по-лошо е станало с тях. Потъват таваните. Мрежите са накъсани. То не е малъка градушка. Градушката беше повече от яйце, мога да кажа, само че е в квадратен вид и където е чукнало е ударил. Колеги има с подвойни мрежи, има и с единични. Единични ги късат. За застраховките имаше ли шанс тези 90 коли да бъдат под някаква форма застраховани? Значи, пак казвам, преди 5-6 години съм искал от много застрахователи да застрахувам мястото си, но казват само на парко място. Парко място какво означава? 2000 парко място. От 5 до 15 или 20 хиляди, която автомобил оставя, кой ще ми покри щетите? Не искат да правят никаква застраховка. Добре. Още се чудите, помощ от държавата няма, коли на 50%, аз ще помоля колегата да покаже оня надпис 6200 на 2900 задраскан. И така да завършим, чудят се какво да правят хората, помощ от държавата никаква, застрахователите не искали да ги застраховат, мрежите не помагали и резултатът е ето този, който видяхте. Благодарим ти, Мартин Георгиев. Включихме на живо от същия автосервис, който той ни показа още в деня, във вечерта на градушката. Толкова за сега.
новините.